определят други цели при отбора, не точно самата победа. Имаше ли такива задачи? Не, не си на защита само. Ясно, че това отбор е млад. Най-колкото това, че Варна успяха да снабяват сили и да съществуват, защото имат много други млади момчета, които ще дойде един момент, който аз съм уверен, че съдбата ще бъде се отблагодари за това, което те правят в момента. Варна е много важно нещо за българския баскетбол. Сега безспорно, младостта, физиката им отстъпва. Видяхте, че в това матч успяхме да запазим патрик и нужда. Генерално, без последната част съм доволен, но в крайна сметка да, накрая вече се обличам. Това всичко е съвсем нормално. Добри матчове, напоследък играта започва се получава все повече и повече. Това на добрия ритъм ли се дължи? И ритъмът помага за силност. Ние добре работихме след отпадането. Имахме така две седмици период, които работиха малко по вече за физическата издържливост на отбора. Надявам се, във вторник имаме много важен матч, да продължим да играем добре. Радвам се за събуждането на Ръса. Ему трябваше малко време. Днес е много висок valuation. Общо взето. Почувам го ти, къде ли поне си готвим за финансите. Имате ли вече едно ново за тях? Да, да, имаме идеи. За днес като сутринта работим някои неща от техните нападения с тотално. Това са стигнали до успех в Солнце. Играят добър баскетбол. Безпредна Финландия много напредна в последните години. Не случайно да победиха нас шампионите. Това е отбор, който според треньора на Карпо е дали по-добър от тях. Но ние трябва да, ако играем по начин, който играем в момента, да продължим със същата агресия, със същото себе раздаване. Смятам, че имаме след години шанса да победим. Аз да вземем първо домакинските мачове, вече после си почваме да правим сметки и математики. Има ли време за почивка само тази седмица, след това да още два мача другата седмица? Да, не, няма. По един ден почиваме, след мач и неделя сме две тренировки. След мача с Флоренците има гостуване в Ботевград на Балкан. Еми едно по едно. Първо да изключаем мача, който имаме и след това естествено много важно гостуване. Но ако въпросно стоим много време за поправки, така всяка загуба е стъпка дома би била фатална, така че фокусът ни е цяло насочен към мача с Катай и втори вечерта. Ще мислим за Балкан. Карко бяха в един момент четирима американци и един сърбин. Тук сигурно пак има много чужденци. Това ли са само финландци? Не, имат чужденци, имат други финландски играчи. Нормално вече в цял свят. В цял свят доминират американските играчи. Сериозно, отбор играе много бързо, трябва да успеем да контролираме тяхната бърза игра. Ако това успеем да лимитим, мисля, че в класата ни в постепенно нападение е по-високо от тях. Имаме добри изпълнители, имаме своите шансове. Мисля, че от днескашния бой извадихме най-силно, нали, всичко да приключи нормално, без някакви усложнения, добро настроение. Със силност ни бяха нормални, днескашния мач да не представлява голямо интересно. Вярвам, че във вторник ще бъдат с нас, както бяха и до сега, и да стават все повече.